Господин Кирилов, днес излезе информация, че Сотир Цацаров иска отстраняването на Владимира Янева като председател на Софийския градски съд. Запознахте ли си така с неговите мотиви заради разработката черви или е поискал нейното отстраняване? Не бих могъл да коментирам, защото това очевидно касае дебата, който е извършван във Висшия съдебен съвет. Не бях чул новината, от вас я разбирам сега. Ако това изявление е факт, съм сигурен, че има аргументи и основания в тая посока, но не мога да коментирам евентуално. Това въпрос за председател на Софийския градски съд, това чиска ли е или заради това, че тя беше издала разрешение да започне разработката черви? Припомням, че в Софийски градски съд беше назначена специална проверка от Висшия съдебен съвет по повод на сигнали на магистрати от този съд. Към момента не ми е известно проверката да е приключила, но би следвало това производство по проверката изцяло да се осъществява по закона за съдебната власт и от Висшия съдебен съвет, съответно от дисциплинарна комисия или респективно от целия състав на съвета. Пак казвам, убеден съм, че ако това изявление е автентично и точно го възпроизвеждате... Да, то вече е факт, в смисъл 100%. Има мотиви и аргументи, които ако не са известни до сега, ще станат известни най-вероятно.